Шановні колеги, сьогодні маємо честь вітати високого гостя з дружньої Республіки Болгарія, який прибув з візитом в Україну, демонструючи підтримку нашої держави у цей складний час. У пленарному засіданні бере участь голова Народних зборів Республіки Болгарія Росен Желязков і члени його делегації. Прошу привітати. Вельмишановний пане голово Народних зборів, Болгарія є другом і союзником, і партнером України, і підтримує усі міжнародні ініціативи щодо посилення допомоги Україні. Україна і Болгарія розвивають активний політичний діалог, стаючи все ближчими. Ми підтримуємо давні історичні традиції дружби між нашими народами. Народні збори Болгарії у 2023 році ухвалили низку дуже важливих рішень на підтримку України, серед яких 5 – про виділення траншів військово-технічної допомоги. Болгарський парламент підтримав рішення про вступ України в НАТО і визнав Голодомор в Україні 1932-1933 року геноцидом українського народу. Пане Голово, ми добре пам'ятаємо і ніколи не забудемо, як 14 вересня 2023 року Болгарія скасувала заборону на імпорт української аграрної продукції. І протягом майже 2 років широкомасштабної російської агресії проти України понад 150 тисяч українських громадян знайшли притулок в Болгарії, переважно жінки, діти та пенсіонери. Ми цінуємо допомогу болгарського народу, яка надавалась і надається нашими співвітчизниками. Україна вдячна за це і щиро сподіваємося на продовження такої підтримки. Шановні народні депутати, я маю велику честь і приємність запросити до слова голову Народних зборів Республіки Болгарія пана Росена Желязкова. Шановний пане Стефанчук, шановні представники гордого та героичного українського народу, дорогі друзі, для мене велика чест виступати у Верховній Раді України. Спасибо. Тази трибуна е отредена за да звучи от нея гласът на украинския народ. Да звучи чрез вас, неговите представители. Когато представител на един свободен народ е поканен да говори в парламента на друг свободен народ, това е не просто протоколен жест. И ние с моите колеги сме дълбоко трогнати от това, защото това е израз на приятелство, това е израз на доверие. Благодаря ви за топлото посрещане от името на българския народ, който ви чувства близки не само исторически, не само географски,
но ви чувства близки по сърце. В края на втората година и в началото на третата година от руската агресия срещу Украйна, днес съм аз с моите колеги при вас, за да изразим нашето възхищение от безпримерния героизъм на украинците, от безпримерния героизъм на всички вас. И да заявя безусловната подкрепа и съпричастност на моята страна към каузата на Украйна. В дългия списък на престъпленията срещу човечеството трябва да намери място и престъплението кражба на бъдеще. Защото щетите от руската военна агресия срещу Украйна имат потресаващ ефект за поколения напред. Хиляди загинали и ранени, разрушена жилищна, гражданска и промишлена инфраструктура, милиони разселени хора, непоправими щети върху екологията и недопустими опити за посегателство върху културното наследство. Но най-страшно от всичко е погубването на младите, на млади животи. Я поверно съби свое життя, обіцаю. Това са думите от фронта, които обиколиха света. Това са думите на Максим Кривцов, който загива малко след като излиза първата му стихосбирка. Той е едва на 33 години. Тези негови думи се чуха в ефира на Българската национална телевизия и той стана символ. Символ на млада Украйна, на герой, на саможертва, но и на трагедията на украинския народ. Днес Украйна плаща болезнено висока цена, за да защитава ценностите на свободата и демокрацията. Ние осъзнаваме добре, че посегателството над украинците застрашава съдбата на целия демократичен и свободен свят. Застрашената съдба на всеки украинец застрашава съдбата на всеки един от нас. Затова няма да се уморим да повтаряме. Бъдещето на свободния демократичен свят е невъзможно без свободата на украинския народ. България не признава незаконното анексиране на Крим и остава решена да поддържа тази политика на непризнаване. България е дълбоко обезпокоена от безпрецедентните действия на Русия в Черно море и от нарастващата милитаризация на Кримския полуостров. Гарантирането и сигурността в района на Черно море е абсолютно необходимо за цялостната система на евроатлантическата сигурност. Категорично осъждаме намеренията на Русия да проведе нелегитимни президентски избори през 1924 година в незаконно анексирания Крим и военновременно окупираните територии на Украйна. Тук, в Дома на украинската демокрация, искам да потвърдя непоколебимата подкрепа на България за независимост, суверенитет и териториална цялост на Украйна в рамките на нейните международно признати граници и териториални води. От началото на тази война България предоставя на Украйна своята подкрепа във всички области – политическа, финансова, военна и хуманитарна. И ще продължим да го правим колкото е необходимо. Българската помощ за Украйна е постановена на най-високо ниво с 7 решения на Народното ни събрание. Те предвиждат безвъзмездно предоставяне на украинската страна на бронирана транспортна техника, зенитно управляеми ракети и боеприпаси, участие на военнослужещи от въоръжените сили на България в мисията на Европейския съюз за военно подпомагане на Украйна и обучение на военни санитари в България.
Във фокуса на решенията на българския парламент е предвидената подкрепа за възстановяване на икономиката, инфраструктурата и енергетиката, засилване на енергийното сътрудничество и хуманитарната помощ. България е сред най-силните и най-активни поддръжници на европейската интеграция на Украйна, както и на евроатлантическата перспектива за вашата страна. Дългосрочният ангажимент на Европейския съюз към Украйна е най-добрата гаранция за свободно и сигурно бъдеще на Украйна. Процесът на разширяване на Европейския съюз има огромна трансформираща сила. Той е ключов елемент за насърчаване на мира, сигурността и демокрацията. Тази политика има особено значение в новия контекст на сигурността в Европа. Независима и суверенна Украйна е от ключово значение за европейската архитектура за сигурност. България сериозно обсъжда критично важната тема за следвоенното възстановяване на Украйна. Ще продължим да предоставяме помощ за възстановяване на украинската енергийна инфраструктура. Идентифицирали сме българските фирми с доказани професионални възможности, над 100 компании, които ще изпълняват дейности като ремонт и изграждане на ядрени и топлотехнически централи, мрежи за високо напрежение и газова инфраструктура. Значителните щети, причинени от военната агресия на Русия върху транспортната инфраструктура на Украйна, са в нашето повишено внимание и България е готова да участва в процеса на възстановяване на критичната транспортна инфраструктура и увеличаването на свързаността на Европейския съюз с Украйна. Готови сме да предоставим методическа и експортна помощ в областта на разработването на политики за възстановяване на украинската икономика и включването на екологичния и цифров преход в този процес. България ще предостави подкрепа и сферата на висшето образование, като от изключителна важност ще бъдат увеличавани ресурсите за гарантиране на демократичната устойчивост на Украйна, като България е силно мотивирана да даде своя принос в това с научените свои уроци по този път. Скъпи мои украински колеги, позволете ми да поздравя украинския народ и Върховната Рада за решението на Европейския съвет за започване на преговори за присъединяване на Украйна към Европейския съюз. Украйна има достойно място в семейството на Европейския съюз и присъединяването на Украйна е геополитически избор, който има пълната подкрепа на България. Само преди няколко дни чухме и важната новина от извънредната среща на върха в Брюксел, новина, която изпраща силно послание. Европейският съюз ще предостави на Украйна финансова помощ в размер на 50 милиарда евро, като по този начин се осигурява стабилно, дългосрочно и предвидимо финансиране. Но това е един ясен сигнал за нашето единство, единството на европейските държави в подкрепата за Украйна. Ние сме напълно ангажирани и ще направим всичко възможно, за да гарантираме, че следващите поколения никога няма да станат свидетели на такива зверства в съвременния, свободен и демократичен свят. И ще завърша така. Дорогие друзі, ми не покинемо вас, поки Україна не поверне своє життя. Слава Україні!